Добър вечер! Утре ще бъде предимно слънчево. По-късно през деня облачността ще се увеличи, но само на отделни места. Главно в планинските райони ще превали. Ще духа слаб в Дунавската равнина до умерен вятър. Минималните температури ще са между 6 и 11, максималните предимно между 20 и 25 градуса. През нощта срещу петък в страната ще започне да нахлува хладен въздух. Превалявания ще има на повече места. Атмосферното налягане ще остане по-високо от средното за месеца. Над планините преди обяд ще е предимно слънчево, но по-късно през деня облачността ще се увеличава. На места главно в масивите от Западна България ще превали и прегърми. На Балканския полуостров ще е предимно слънчево в следобедните часове с времени увеличения на облачността. Краткотрайни валежи от дъжд се очакват в Албания, Македония и Северна Гърция. Над по-голямата част от континента ще остане топло. От Северна и Източна Европа ще нахлува хладен въздух и температурите ще се понижават. Над Пиренейския полуостров, Западна и Централна Европа, както и в южните райони на Скандинавския полуостров, ще е слънчево и топло. Над Централното Средиземноморие ще се развива купесто-дъждовна облачност и там ще има краткотрайни валежи от дъжд, придружени от грамотевици. У нас петък дневните температури ще се понижат и максималните ще са предимно между 15 и 20 градуса. На места ще има превалявания от дъжд в отделни райони, придружени от грамотевици. През нощта срещу събота облачността ще намалее, вятърът ще стихне и сутринта ще е сравнително хладно. През почивните дни вече ще бъде предимно слънчево и бързо ще се затопли. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!